Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. Избрал съм се ето този участък, като ще се опитам да направя първият риболов с моята болнеза за сезон 22 година, тиренце 23 година. Сега е рано сутринта, още е хладничко. Започвам да ловя, после ще ви обяснявам ако има рибки, понеже стопли се, окреят ще ни разпиле. Затова ще се опитам да хвана някоя друга риба преди да се стопли. Ще подам спрашката бялчера. Йоско е там долу на другото място. Йоско го познаете, той ще ги сцепи. Айде, банда, да видим какво ще стане. Нали ще има вече рибки за болнезата. Айде. Ще започнем с стрелба на бял червей, но много малко, колкото евентуално да успея да събера някакви рибки, без да активизирам оклея зверски. Така, болнезката. Хайде сега да видим какво ще стане. Да, всичко е топ-топ. Хвърляме. О, чудесно. Малко е кривичко мястото, но пък да се надяваме, че ще има рибки. Основно ще търсим скобарчета, муронашчета, кефалчета. Бонус, ако има, ще е мрена, за което мисля, че няма да имаме бонус мрени, но все пак нека да видим. Като цяло кефали и муронажи. Очакваме да ловим днес. Оп, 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 оп. И първата рибка за сезона. Май ще трябва да опъна обаче кепа. А, за сега са малки. Добре. Какво е това малко кефалче? Добре. Ето, първият древен кефал на болнеската. Йее! Перфектно оборен. Проверяваме го. Няма бял черви. Добре, ще видим защо е така реално. И продължаваме. Оп, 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 оп. Ето. Уу, е, мато голям кив си беше да се гирим болнеската. Да, да. Още едно кефалче. Апа. Ето, виждате. Прекрасни дребни кефалки. Какво става, чеш ли? Бро, аз муронашчето има някой да го премине. Игори, Йоската, Йоска, помагай на зрителите. От тази страна, от тази страна. Среде, патрони. Да, да, да. Не искаш да ловим скобарчета, муронашчета, кефалчета. А, само клинята бе. Клинята, кой ти има, важното и да има. Да. Дели червичета. Два броя и газ майка. И отново. Бял червей. Някак се трябва да го държа в краката си. Оп, оп, оп. Хо-хо-хо, това беше добро. Докато хвърля муронашче. Малко муронашченце. А не бе, кефалче. Перфектно оборен, вижте. Оп, оп, оп. Оп, ето го. Като ги вкараш в ритъм, какво се... Охо. Е, това... Това добре ти живе. Ох. Чакай да дадем малко аванс, че съм с повод 0, 10 и основна линия 12. А, мренче, малко мренче. Е, тия мренчета не ми оставят, където и да отида. Супер борбеното, малко мренче. На кука 17 номер. Перфектно защито в долната чука. Ето, мренка. Йоската нещо ме извика. Чакайте да го видим, за какво става дама. А? Какво стана? Няма как да изтам. Какой ти е? Оп, че ли какой? То колкото куката е, човек. Ужас. 2 сантима е половина. Ето не е снач. Смятай. Видяхте ли какъв трофей за Боди Йоско? Аз викам някаква хубава риба, пътува вика за 2 сантима попче.
Хайде да продължаваме. Ето. Какво става? Ида, ида. Чакай. Йоска, да не кат предното. Ай, този път е голямо. Този път е голямо. При Йоско отиваме, отиваме, отиваме. Ух. А? Аре, бе. Аз ти казвам, че имам ренива, човек. Или да не някой шарам, бе. Давай му аванс. Не го напъем много. То тук няма тичине. Йоско, пак правиш глупости. Направя, ама... Да един дори ще е моето, няма. Който стане се? Само какво начало на този риболов, виждате. Мани, когато сме двамата си оско, те и стават нещата. Първо дребно, после едно. 2 сантима, сега трябва да е 2 кг. И 2 сантима. Давай, Йоско. Не го напъй лекичко. Давай му аванши. Точно така. Уху. С лагерича замина, да знаеш. Да, замина. Ще турим запчатки. Мисля, че той ще ни бонус рибата. Да, но и да излезде. Все пак бачи Йоско има 40 години опит по водоемите. Минимум. Толко се? Аз пък виж как познах. Дано да им ренка. И на тройка, аз мисля, че ти го заслужаваш. Тройка ми и куката. Ама с три такова шипчета или трети номер? Пач. Пач. Кай, изглежда като труха, като сложиш повечета и бели червечета. О, мрена. Огромна мрена, човек. А? Ама голяма мрена? Не е голяма, съм стана по. Ими, лекичко. 10. Ще го скотрето. Какъв е хитрец, какви челъм прилага. Да не му се пуска аванса. Айде. Леко, леко, не напъй на края, че. Айде, леко. Айде, покажи на врата. Да е вред мрена. Браво, Йоско. Видяхте ли го? Бачи Йоско какво направи, как избочи мрената. Хайде да продължаваме да им какво стане. И така, да ми си паща са бяло. С много малко червечета вътре. И хвърляме. Вижте ми масчиката в краката. Който се забравя нещата, така става. Добре, това добре се бори. Ой. Много нашче. Мога да още какво е. Браво, бе. Ти да летиш. Вижте какъв хубав мурнаш. Страхотен. За не сезона си още. Е супер. Първия скобар. Най, първото скобарче. Ух.
супер скобарета. Оп, това мурнашче или скобарче. Сега ще е. Така, поре. Ой, скобаре, второ скобаре. Браво. Не, второ скобарче. Ето, вижте. Охо-хо-хо. Оп-оп-оп-оп. Това играе добре. Играе на скопарче. Сега ще видим. Оп, скопарче. Не, мурнаш. Скобари, мурнажи, кефали и мрени. Точно за това бяхме дошли. Ебе, хубай са, бе. Хубай са, ама... Но клея много пречи. Чуй, това я го виж как се боря. И то... Куджа мурнашче. Браво, бе, Йоско. Виж, три пъти, 2 минута беше 2 см, ама другите големи. Да, да, идеален размер. Спортно. Ти колко 400 грама? 200. Ви стопли са времето и рибова стана малко потруден. Е, дял ти той лови, виж как ги чеши отсреща. Стана към 11, без нещо. Го клеите на попилят. Йоско успя да извади един скобар, не мурнаш. Трудно, пробвам на царецата, пада. Зор работа. Айде, какво ще стане? Айде, имаме бонус рибка на деня и това е каракуда. Сега ще ви покажа. Ето. И една страхотна кракотка. Се обади. Еми, виждате, абсолютно всякакъв шарен риболов. Каракуди. Оп, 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 оп. Това е добро. Това е хубаво рибче. Сега ще видим скобарче или мурнашче. По-скоро скобар, защото не тръска изобщо. Би трябвало скобаре да е. Но да видим. А, каракуда. Майтап да видиш. Дай, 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 дай. Ето, още една каракутка. Чакай. Чакай. Ето хора, ще за какви каракути става дума. Охо. Хо-хо-хо-хо. Да, да, да. Вижте, баба ви мило ред пивти, как хубаво се е сгинал. Отче, това е добра рибка. Да, да. Да, да. Оле, ле. Айде, бе. Още една каракуда. Ето, трета каракуда. Банда извиси някакъв зверски вятър. Ще се постана на дума. Просто условията се промениха драстично тук за последните 15 минути. Не знам откъде да е този вятър, но е доста силен. И ще пречи на нашия
Фин риболов с булнести. Дано да спре. Но като гледаме небето, какво е тъмно, може да сложи край на нашия риболов. Чудо. Айде. Пувката се движи наобратно. В момента изтичаме също течението, което е мега яко. Сега стая риби да задъмкаме. Лиле, прибери си ветровете! Не ни трябват в момента. Не. Ай, клъбна. Клъбна, но не мога да се спра в окното. Екстремен риболов на Болоне, за дами и господа. Да. На задържане. О, това е по-добро. Някакви клони падат там. Я да им коеме тук. Оп! Каракутка! Ти да видиш, днеска е деня на каракутите. Каракутка във вятъра. Чудо! Браво! Ще за каква каракутка хубава стана това. Просто перфектно защита, точно по средата. Ето, страхотни каракуди. Скарах другата варица, R18-ката, защото е с монтаж 3 грама пувчица. Докато Red 52 е с 1 грамче. И в този вятър с 1 грам пувка просто е невъзможно да се работи. Малко по-грубия такъм, но пък виждате, нещата се получават. Въпреки вятъра. Дори вятъра мисля, че помага, защото задържа пувката на едно място. Да. Едвам си виждам пувката от толкова листа. Оп. Ерката как се е сгънала. Добре. Това е хубаво рибенце. Сега ще видим какво е. Тубертини R18, драги зрители. С акция до 16 грама медиум. Хайде, патагонец. Скобар ли му на наш? И то хубавец. Ехе, къде се набило брега? Не. Ашкъв муронаш. Топалка. Муронаш, топалка, хора. Ти от зимните. Браво, бе. Ехе. Буца. Буквално буца, хора. Вижте. Какъв муронаш защитва в долната джука. Страхотен. Топалка. Страхотен муронаш. Хайде пак навътре. Бомба. Айде задържам. Това окле ли беше? Искаш да ме взема във въздух. Стига бе, на средата на реката ли оклее бе? То спади го. Улепа го. Оп. Майка ракуда. Смях в залата, драги зрители. И тут тази е, мисля, че даже най-голямата от всичките. Айде, бягай. Вижте каква дърта каракуда. Друг път си борен. Чакай.
Ето. Буца. Буца. Е, банда, приключваме го този риболов. Направо се смазахме от риби с Йоско. Просто не е истина. Времето беше супер шантово, променяше се супер много пъти. Валеше, спираше, печеше, оклейките ни тормозаха, сега пак заваля. Искам да кажа, че като за първи риболов в сезон 22-23 с българинските, направо изцепихме пътя, кракури. Да, и така, общо взето. Това е от днешния риболов, сега ще ви покажем и рибките. Ае! Дай ми и другата тук, да я държа се. Дай да го фана някак си. Чакай. Давай. Фанал съм го добре, давай. Ей, бати, човек. Ами, банда, вижте какво направим дваната с Йоската. Ето е резултата. Хайде да спуснем рибките, че са бая. Маля, как ще се пребия са така? Каракуди, и тук са хубави каракуди. Мренчето. Страхотно мрено. Ай, направо ги изсипвам. Шки бабанки. Чудо. Снимаш ли? Не, не. Оооо! Аре, банда, чао!